Доброто с посвета у нас малко след 9 сутринта. Все още остава критично състоянието на жената, която роди с секцио дете в бургаска болница. Детето е в добро здраве и не е заразено. За четирите случаи на бременни жени, които получават осложнение от инфекцията с коронавирус, провокира създаването на специализиран съвет към Министерството на здравеопазването, който ще следи бременните жени с COVID в цялата страна и ще помага в лечението им. В Бургас вече са в сила по-строги мерки за справяне с заразата. Новите случаи за последното денонощие в града са 364, което означава, че само в София има повече. Според по-строгите правила, носенето на маски и на открито става задължително. Въвежда се и вечерен час за подрастващите. След 8 часа вечерта и преди 6 сутринта те не могат да излизат без придружител. Директорът на РЗИ Бургас каза за БНТ, че не санкциите би трябвало да мотивират хората, за да се справим с пандемията, а отговорното поведение. Последното денонощие заболелите Бургаска област са 358. Свободните легла са около 30 тази сутрин. И заетостта на леглата ни, терапевтичните легла за COVID пациенти са 95%. А интензивните легла за лечение на COVID пациенти са 72% заети. На фона на огромните ползи, които имат ваксините, единичните случаи не би трябвало да притесняват хората, казва в сутрешния блок на БНТ председателят на Български лекарски съюз доктор Иван Маджаров. Така той коментира случая в дома за възрастни хора в Добричко, при който някои от възрастните хора имаха леки странични ефекти въпреки ваксините. Никоя ваксина до сега в света, за което е да е заболяване, не е гарантирала 100%. Ще припомня само, че грипната ваксина, ваксината против сезонния грип, ако не се лъжа, гарантираше около 60% успеваемост. Гарантира това, че ще боледуваме много по-леко и ще се разболеем изключително рядко. Затова и процентите, които дават производителите, са около 97-8-92%. Това по никакъв начин не компрометира необходимостта от ваксината. Днес е редовният брифинг на Националния оперативен щаб с последна информация за епидемията в страната. Брифинга може да проследите в ефира на БНТ 2 от 10 часа, както и на сайта ни bntnews.bg. А данните от последните 24 часа показват 4375 са новите случаи на коронавирус у нас, или близо 26% от направените 17120 теста. В болница са 9125 души, от тях 743 са в интензивни отделения. Починали за денонощието са 106 души, докато излекуваните са 2709. Броят на вакцинираните у нас надхвърли 400 000 души с поставените над 12500 дози през последното денонощие. Прокуратурата и полицията работят по няколко версии за мотивите за стрелбата в Стара Загора, при която беше убит човек. Основната е свързана с финансови взаимоотношения между двамата замесени. Това стана ясно на брифинга на полицията и прокуратурата, който беше даден преди час. Инцидентът стана в офис за бързи кредити. Загиналите на 40 години и е криминално проявен. Предстои да бъдат повдигнати обвинения на извършителя. Ако бъде признат за виновен, законът предвижда 10 години затвор. В момента извършителя на деянието е задържан с заповед на Първо районно управление за 24 часа по закона за МВР. Днес, в рамките на днешния ден, предстои привличането към наказателна отговорност, евентуално вземане на 72 часа от наблюдаващия прокурор с оглед искане от окръжен със Стара Загора на постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. 44-тото Народно събрание провежда днес последното си заседание. То започва в 10 часа и може да го гледате в ефира на БНТ. Лидерите от Европейския съюз се събират на виртуален форум. Американският президент Джо Байден ще се включи в срещата, в която се очаква да участва и премиерът Бойко Борисов. Байден и европейските лидери ще представят идеите си за бъдещото си сътрудничество. Евролидерите ще обсъдят вакцинационните кампании в държавите от Евросъюза, увеличаването на доставките на ваксини и осигуряването на по-голяма прозрачност и предвидимост на доставките. Те ще разгледат и сертификатите за COVID-19, които се очаква да станат факт до лятото и да улеснят пътуванията и туризма. Част от дневния ред на срещата са и отношенията с Русия, както и вариантите за засилване на сътрудничеството с Турция.
С строги мерки за сигурност и с строги ограничения заради COVID-кризата, Гърция отбелязва днес националния си празник 200 години от въстанието за независимост. След няколко часа в Атина ще се проведе мащабен военен парад, на който ще присъстват официалните чуждестранни гости. Присъствието на обикновени граждани е забранено. 4000 полицаи следят за реда в гръцката столица. За тържествата още вчера в Атина пристигнаха президентът на Кипър, премиерът на Русия, британският престолонаследник принц Чарлз и съпругата му Камила, а Франция е представлявана от министъра на отбраната. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето. Здравейте! Много студено е днешното утро с минимални температури между минус 6 и минус 1 градус, но на отделни места по високите полета на Западна България температурите бяха и по-ниски. И днес облачността над по-голямата част от страната ще се задържи значителна с временни разкъсвания над Западна България. Все още на отделни места в източните и планинските райони ще превалява слаб сняг. Максималните температури ще са предимно между 3 и 8 градуса. Утре в Западна България ще има повече слънчеви часове, докато на изток ще остане с по-често значителна облачност, но почти без валежи. Ще започне затопляне и в събота максималните температури ще достигат между 10 и 15 градуса. В неделя и в началото на следващата седмица на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!